И здравейте хора, аз съм DaPmonkey и това е кандидатура за сервер Faust Public Server. На 13 години съм, казвам се Красимир, съм от град Варна и да продължаваме към кандидатурата, защото няма много време. И това е първата постройка. Ето това. Отвътре нищо особено, ето това е тя. Това е завиждането отвътре. И втората постройка е това. Ето вижте, е хубаво. И ето тук се влиза. Отвътре не е обзаведено и тук долу има нещо като... И то не е нещо, ами е такова. Мазе за ферми. Малко странно звучи. И ето това, имам една фермичка, колкото да ти покажа, че правя нещо с редстоун. Ето тук си я пускам. Работите идват тук и аз си ги взимам и тук трябваше да има естествено кое да се сети. Слушай, ясно, че съм тъп. Ето слагам ги тук. И тук си ги пълня е така, И да, това е общо взето от кандидатурата. Бърза кандидатура. Ами да, коментирайте, оценявайте и да ме приемете. Чао!